Ето как можеш да направиш тази модерна и добре изглеждаща презентация за по-малко от 5 минути. Първо поставяме този елемент по този начин. След това добавяме по една снимка към всеки от тях. После подреждаме всичко така, за да изглежда по-чисто и професионално. И поставяме този елемент във ъгъла за допълнителен акцент. Накрая добавяме тази анимация и цялата презентация придобива завършен и динамичен вид.